Здравейте хора, аз съм Камилас и сега играем 8 бал пул. Да, ще играем едно на едно. Ама аз нямам такива жетончета. Ще купим с $1. Аз разбивам. И за малко. Това е моята тактика, да разбия много малко топки. И той да не може да вкара и след това аз да бия. Това е една от много добрите тактики. Да, получи се. За което много съм щастлив. Ако можех и да я вкарам, щеше да е добре. Така да видим сега какво става. Той ще вкара червената, както се вижда. Давай, батка. Айде бе, 5 часа. Така. Той играе с... отгоре, където имат бяло, а моите са запълнените. Ама тук едва ли ще вкара. Да видим. И не успя, както и предполагах. Сега аз някак си ще се опитам да вкарам тая лилава долу. Е така. О, шит. В момент само да мръдна това. А, така. Ето. Я да я въгълче. Така. Добре. Нашурете и вкарваме тази синя топка. Така. Ще му вкарам тая. Ги успях. Сега да видим там. Супер дупер. Така. Той пич май ще го пием, както гледам. Така. Разбивам топките. Мен ми стават само 5 да вкарам с черната. Давай. Надявам се да вкараш. Браво. Ще успее ли да вкара сега синята или не? Малей, успя. Сега ако вкараш зелената, да признавам. Трябва да вкараш десния горен ъгъл. Няма иначе как. Давай. Браво, признавам те. Вече тук няма да вкараш нищо. Удри там, удри. Така. Добре, така.
тук е много трудна ситуация. Така. Избегнахме ситуацията и открихме нашата оранжева топка или жълта единичка. Това беше пълна простотия от страна на 3000, не 3 милиона и бла-бла-бла. Не мога да прочита номера. Фак е. Кум стана? Питах се да я стрелям и не се получи. Щиш да я вкарам. Трябваше да задържа. Направи порезната простотия, давай. Браво. Направи я. Доволен съм от теб. Така. Сега да видим. Жалко. Аз бих заложил на кафявата, ама то що ми иска. Окей. Добре, добър удар. Good shot. Nice shot. Окей. Караме така. Ще ги разбия малко, защото е невъзможно да вкараш, без да ги разбиеш. Дай, брат ми. Гъдлък. Дай, ще успееш сигурно. Вярвам в тебе, давай. Не успя, браво. Добре, аз имам едно добро усещане тук за кафявата и оранжевата топка. Добър опит. Yes. Най-страни. Вкара ми топката, смятай. Бабълък. Бати бълък. Добре. Нито I know. Така, да видим този пич какво ще направи. Добре. И сега му остава да вкара черната, което ще го направи. Мисля, че... Моля те ни я вкарвай. Загубих нищо. Това ще е за купа хора. Аз бях Камилас. И да, чао.